Браво, браво. Ти сладолет ли го помниш? Голям замък. Това замък ли е торта? Торта. Замък. Замък. Давай, давай. Какво каза? Това замък ли е? Да. И кой ще живее вътре? Някоя принцеса? Кой го направи този замък? Ти или мама? Мама и аз. Ти и мама? Много хубави замъци прави ти, бе. Как се казва принцесата, де че живее вътре? Али. Али? Добре, айде много поздрави на принцесата. Айде, чао. Чао. Чао.